Стиска GoPro-то, той се пусни, бе. Пусни GoPro-то. Той ще се завиде с GoPro-то. Глед, глед. Вейте, твичери! Ако за първи път попадате на канала и се чудите какъв е този канал и сте нов, тук може да видите как ловим сом с iPhone, как спасяваме куче, как ходим на риболов на Сейшелите, общо взето с много интересни неща, които са свързани предимно с риболов, но и не само. Така че, ако все още не сте се абонирали, натиснете бутона долу абонирай се, абонирай се. До него има една камбанка, цъкнете я, за да не пропускате нищо. А за старите абонати, които ме познават, ударете още един лайк в самото начало, защото знаете, че това видео ще е интересно. Ще търсим една штука гигант, която е над 1 метър, общо взето е голяма колкото първокласник. Ще се опитам да я хванем, няма да ни бъде лесно, защото кълве е веднъж в годината, но поне ще опитаме. Успех на всички уикенд лориери, които се борят за да спасят капото всяка събота и неделя като мен. Хае! Непристъпните места, обаче вятъра е брутален, вижте короните на дърветата какво правят и това не е никак добре. Според мен е набило рибите долу и няма да имаме успех. Те се завлели в корените на дърветата, а не в короните там, където ги търсим. Риболова ще бъде доста тегъв, но се надяваме по някое време да излезнат от скривалищата си и да може да заковем някоя риба. За целта ето какво използваме. Силикони с офсетни кухи, за да мятаме, защото буквално мятаме в такива дървета. И късанията са брутални. За сега заминаха две примамки, ще се опитаме да си ги намерим, ако ни го позволи дълбочината. Ай сега, тук трябва да сме много тихи. Ще влезем в тази населена дупка, да и там. Асенка е тук до мен, 2 метра пред мен. Ама ме видя. Видя ли кръга? Браво, Асенката хвана риба, хора. Откачи ли се? Изяде ли ти? Не. Тая беше хубава риба, бе, човек. Тая беше същата. Много добра риба изтървахме току-що. Обаче се откачат. За съжаление е така. Дръпна ли ти силикона? Малко. Ама я беше ковнал с куката. Много хубаво си иш пляк. Имаш екшен, имаш екшен. Това е добре. Дано да се дигнат и други риби. Ти мог, ако не си обол, ама ти обол е бая. Ето. Майка! Чай, не ми я взимай, тази е моя. Е, Саши Яков на втория път. Как тръгна, батко? Ето. Аре, бе. А? От кое е, от силикона ли? Абе, скажи. Как вълната тръгна, е, бати? Е, Сашто, нема вълна. Ето, що метършката вълна, бе, Асенка? Що метършката вълна, а? О, хубаво е, брат! Кепа! Не, бати штуката, врата! Е, бати штуката! Не, ще се откачи, мали и на ръба! На ръба, майко, е бати штуката, момче! Вика вълната от силикона! Ядеш! Ай, каква вълна от силикона, бе, брат! Аз го видях, че е штукендър огромен! Манига! Майко, тая е бая, бе, тая е 2-3 литра! Тая към 2 кила! Уха! Но гледай как се дръна! Браво!
О, на канибалец. Не, искам да ме штракнеш. Ох, котило. А гледай как се изтърбушило, чувак. Виж кога е яло, нещо е яло. Да, ма нещо май е захапал. А? Май е захапал отдолу към аналната перка. Къде бе? И струва, че е хапал. Ууу, хора, гледайте. Шом тая риба е хапана, да, хапана. Е, това следи от зъб. Шом тая риба е хапана, смятайте какво има тук. Нещо огромно. Хайде, сега е време да я връщаме. Вижте на каква система удари. Много, много ефтино такъмче, канибал. Канибал с листо отдолу офсет на кука. Много работещо за такива места. Може да видите сетовете на сайта, долу ще оставя линк. Айде да пускаме тази штука. О, стисна ми GoPro-то, пусни бе. Стисна GoPro-то, той за пусни бе. Майка ти, пусни GoPro-то. Това ще си завиде с GoPro-то. Гледай, гледай. Ага, ти зари остай. В GoPro-то, стисна GoPro-то. Представи си замине с GoPro-то в стат. Обаче нещо голямо е ударил. Аз както и пипам корема на някой кракодяк 100 грама. Мое някой пух да е лъпна. А? Мое някой пух, да, ама нещо огромно е лъпна, защото корема е мега пъна. Аре, връщаме обратно. Е, там да не плаши другите. В обратна посока. Ай. Не изяждайте мечтите си. Въпросът е да хванем това, което е охапал самата риба. Това е интересно да го видим. Какво е охапал риба 3 кила? Имам, имам, имам. Ох, е там какво се вратна, ама те са с кука отгоре. Иначе имам. Те как ги натисна, какво не ще закачат? Много интересно, хора, какво успял да изяде тая штука и да я нарюфа. Това е риба 70 см, може би 2-3 кг. Та за този монстър сме дошли, който хапе штуки по близо 70 санта. И нагоре. Видяхте каква тлъста риба и как беше разпорена. Значи тук има някакъв гигантски крокодил, който ще се опитам да хванем. Защото представи си тази риба, братле, ако я закачиш там, какво правиш? Ти не мога да изкараш тия клони. Е, за тук, брат, такъм, такъв тип океански и само при удара. Раз! И на буксир през клоните. Резнах я, брат. Резнах я. Трябва ги 2-3 секунди трябва да се изчакат, може. 2-3 секунди, за да не е празно калването. Какво се е случило на тая риба, бе, брато? Оха, какво се е случило, бе? Майко мила! Видяхте ли, хора, как е ядена? Ето такова парче месо нямаш. Ето я, батко, тая беше с... Леле! Тая трябваше да я фанеме да я снимаме, братле. Хора, беше... Хора, тая риба беше съдрана. Съдрана отгоре. Ето, Саши идва до нея, за да видите. Е, не, избяга. Целият гръб беше разпорен, разбирате ли, разпорен. Нямаше сигурно една трета от месото и го нямаше. И отдолу беше от другата страна. Ти, аз така риба не съм виждал съдрана, човек. Да. Това явно от горната пас на штуката. А това беше риба кило, или поне 800 грама. Хубава риба беше да налапа този силикон 10 см, беше си много хубава риба. Удара ли? Нещо огромно дере штуките тук. Значи смятайте, че може би има штука 20 кг. За да дере така штуки по 3 кг, тая направо я беше направена с дърма, човек. Аз такова нещо не съм виждал. Виждал съм штуки хапани, нали, с такова, обаче тая си е тръгнала да си я яде. Накосаме, тая късметлика, даже не успяхме и да извадим, да ви я покажем. Иначе ще бъде много яко да снимаме тази издраната. Къде удари, брат? Видя ли къде удари? Как удари, брато? Хора, при пясването удари риба може би е там на 30 метра. Заминава ми опашчицата. Ей, на ловистото силиконче. Майко, то гледай го, брато. Това над две риби, човек, и трета удари. Майко, те са го разсипали. Пран, пран, недопран. Това е за големата. Гобито, 20 грана с 12 нули глава, добре ли? Мога да пробваме една патка, бе. Още една. Уоу, красота! Много красив стъкок. На тоя штукендер, тоя малък. Ау, обаче как го е зашило.
Бибок. Бибе, бибе. Значи са били тука, бе. Тук, що ни удари втора вратле в тия клечки, Ясен вика, ти сега разбута и тая изчезна пак втора, обаче беше пак същата ката. Не беше голям. Тук се крият да не ги изяде вампира, че няма да ги усети. Не, не, я очаквах и аз втората помежду друга. Ето с какво ще се опитам да привлека вниманието на голямата риба тук, дето нахапва штуките. Е, след това 12 нули и това не знам колко, сигурно 20 санта силикон, ако не и повече. По-скоро избега една от тях. Намерихме едната от скъсаните примамки. Сега ще продължа с нея. Как се беше закачило лекичко и е скъсало на възела на това. В жилищата на штуките, защото на откритото няма и ходим буквално в горите. Видяхме явни доказателства хора, че гигант тук има и наистина трябва да е поне, ако не е 20, трябва да е над 10-15 кг тази риба. Не мога да се даре така штука 800 грама и да атакува штука 3 кг, нещо брутално. Не знам дали днес ще успеем да я хванем, но поне приключението беше доста добро. Продължаваме търсенето, да нови имаме успех. Не, не, май се закачи в това. Ле-ле-ле-ле-ле-ле. Май се закачи в тая както. Сега ни изненада, човек. Видели човек, как случи. Е, бах ти като тигър скочи, човек. Майко, по змьорката. Ах ти, куче мисля. Е, не мога. Е, е, избега. Не, твърда връзка. Удари в това. Как се излетя? Щеше ми отнесе змьорката, човек. Оха. Оха. А, браво. На силикона ли е? Да. Ясен разписа. Само че на силикона с опашката. Значи са тука, бе. Значи просто Боянчо не мога да си ги лови тук в тази част. Едно от талията. Направо ми изгана силикона на нещо. Виж къде го е разправ. Да. Айде с малки зъбки. Не, не, защото ще комне. Айде, връщай. Отвътре ли е дръпнал от клечките? Клечките е здрапах, обаче ми чупнала все едно лека клечка, разбираш? Да. И аз се издрънчах. Колегата изкара хубава риба. Ле, ле, къв скок. Само че на другия край на гьо. Хубаво бе, човек, хубаво. Ох, бабачка, бабачка. Канкило. Много хубава риба удари от тук и изкара през клечките. Но чак от другата страна на гьо. Сега ние продължаваме тук в тая част. Стократен зум, момче. Това е, хора, приключихме безуспешно търсенето на грамадната штука, но поне видяхме доказателства, че съществува. Ако това видео ви е харесало, искате пак да дойдем да потърсим крокодила, който яде останалите големи штуки, натиснете един лайк и натиснете бутона с крак. Червения бутон долу. Задължително го натиснете, ако все още не сте го натиснали. Ай! Здравейте, твичери! Ето че дойде време да дадем и наградата от тайния код, която е, познайте, Deadfold FTG. Един от вас ще спечели тази специална награда, а именно този, който е познал тайния код в предишния видеоклип, а именно който е Weekend Warriors. Ако Weekend Warriors ви кефи като код, пишете долу в коментарите, искате ли да го направи на шапки. А в момента може да намерите шапките на FlexFit, регулируеми на сайта twitchfishing.com. Сега теглиме победителя. Я да видим. 537 коментара, пичо. 537 коментара. Избираме победител. Айде да видим сега. Дън. Победител. Айде бе. Дън. Долна черта Ози. Ози е коментирал, че не се кефи нещо на штуките на шараните, че съм обещал нещо, но
но не е написал кода. И кода го печели, и кода го печели HTA-RN-N8. Каквото и да означава. Питу, свържи се с мен, сега ще пише долу в коментар, свързи се с мен, за да си получиш примамката. А, и още нещо интересно, което не мислих да споменавам, но така или иначе жената, която ме помоли да изненадаме едно малко 12 годишно дете, което има рожден ден, а пък няма финансова възможност, но е голям запален рибар. И след като тя го сподели, аз реших да го споделя в моята група, какво тя е написала за мен, да помоля колегите, кой с каквото може да помогне, да направим рождения ден на това дете невероятен. Аз изпратих шапка, изпратих очила, воблери, които не ползвам, но се намериха колеги да изпратят деца, макара, които не ползват, така че рождения ден на детето наистина ще е вау. Очакваме от нея да ни разкаже какво се е случило. Радвам се, че в Facebook групата Twitch Fishing, може да я пустите долу в линк, сме задружни, както и тук в YouTube и правим чудеса. Ева, за което и много ви благодаря, пичове. Айде и до скоро, честито на печелившия и не забравяйте да дебнете за тайния код. Може да изскочи от всякъде.